154 лице. Приймалку някой се изкара и сказа, че някой са унищожили България. България не е унищожена. България само е ограбена и превърната в най-бедната държава в Европа и света, целенасочено по план. Но ние българите се организираме и скоро ще дойде денят, в който ще се освободим от колониалното робство на Съединените американски щати, ще спрем грабителите, ще върнем ресурсите природните в ръцете на държавата, както се полага на всяка цивилизована държава, ще се върнем най-важни стратегически заводи, които също са ограбени чрез така наречените техни концесии, и България ще заработи, ще се възстанови и ще процъфти. А на тези, които спокуват като марионетни правителства, като марионетни президентства на Съединените американски щати, терориста номер едно в света, колонизатора номер едно в света, финансовия спекулатор номер едно в света, казваме, вашето време изтече, вие бяхте до тук, а към президента, който е поставено лице от Съединените американски щати, който изобщо не е избиран от българският народ, който се казва Росен Плевнелиев, в момента му казваме оставка! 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 А към колонизаторите на България с тяхната военна машина, Съединените американски щати, тяхната военна машина, която се казва НАТО, казваме НАТО! Пълът България! НАТО! Пълът Европа! НАТО! Пълът Европа! НАТО! Пълът Европа! НАТО! До пълно разформироване и подвеждане по съдебна отговорност на всички престъпници, които са стояли зад НАТО, които са унищожавали и убивали невинни деца, невинни стари хора, майки в Сърбия, в Иран, в Либия, в Сирия, в Иран, в Украина. И сега в момента това, което извършват със своите престъпления срещу Русия. Последното, което искам да кажа, вашият план няма да успее. Бъдещето е на съвременните държави, бъдещето е на Русия, бъдещето е на България, бъдещето е на Иран, на Китай, на Индия, на Бразилия, на Куба, Венесуела и всички държави, които искат да бъдат свободни, подсъщаващи, които искат да бъдат с Бог, които искат да бъдат с космоса, с хармонията, с светлината. Светлината винаги побеждава тъмнината. Да живее България и да живеят всички миролюбиви народи. Започваме построяване на митинга за митинг 6-то. Плакатите да отидат най-отпред българското знаме, най-отпред до него руския флаг, който сме го поставили в знак на солидарност, в знак на приятелство, в знак на братство с руският народ. Да покажем, че българският народ и руският народ са били заедно и винаги ще бъдат заедно. Не само в тази епоха, във всички епохи. Българският народ никога не може да се отдели от руският народ. Те са едно цяло. Това го казвам за колонизаторите, които 25 години полагат усилия да разделите българския народ от руският народ. Това никой не е успял да го направи и вие няма да успеете да го направите. Да живее братството и приятелството между руския и българския